Здравейте, значи имаме вече излезнал резултат. До 6-то място ги коментираме, другите резултати ще бъдат качени на нашата фейсбук страница. Почвам от 6-то място Антон Лазаров. Айде, Антон Лазаров. Значи Антон получаваш един календар. Сложил сте 3 години. Шесто. Заставай там некъде покрай първо, второ и трето место. Ето ти едно календарче от нашите приятели от АСД. Ето ти едно такова, за да си сложиш на бюрото. Нямаме други награди за участие. Така, значи, 5-то място Васил Стефанов. Браво! Да се едно календарче пак от АСД и още едно. Жив и здрав да си. Така, уважение да има към всички. 4-то място Николай Георгиев. Браво! С левия пистолет. Благодаря на всички. Календарче от АСД и едно такова за бюрото. Ти и без това стоиш по цял ден на него. Ето тук отзад може да си гледаш. Сърдечно благодаря, да, това ми е важно. Да си отбелязваш състезанията тая година. Другия път им кажа номерата на съдиците. Добре. Ще ги гледаш по имена. Браво! И сега преминаваме към победителите, които трябва да ги качим на стълбичката на... Така, 3-то място за Калоян Георгиев да заповяда. Заповядай, не дей да скромничиш. Изложих се. 3-то място. Жив и здрав, тук се качваш, лекичко, че не съм ги завил тия да не паднеш. Те са като уния твоите упражнения, където не знаеш. Аз имам. Така, ваучер от АСД за 50 лева и 15%. В смисъл също ваучерче. Нещо ако искаш и едно такава нямаш. Това е най-важното. Това ли ги ваучер? Точна стрелба с пистолет. Така. Малко статуетката е. Второ място за Кирил Добрев. Браво, Кире! Ей! 100 лева ваучер. Ама качва се направо на второто место. место. Горе можеш и там да те наградим като във Формула 1. Може да Сега ще дойда, като във Формула 1 се качват на тековата и он им ги подава отдолу. Ама нищо. Сега, на първо място имаме един юнак, който може би ни е най-младият участник. Така, Алек Калинов. Браво! Алек, браво, честито, качи се горе, ще ти дам направо леко да не паднеш оттам. Значи получаваш, ето това ни е първата награда. Ако не я искаш, Ние ще вземе. Имаме човек, който да я откупи за 300 лева. Ето ти едно ваучерче за 15% намаление в АСД, нещо ако иска да си купиш, това от онлайн магазина. Значи ще ви дам и календари, тук имаш и газ и смазка за него, нали? И после ще се разберем. Цялата екипировка. Така, сега да направим по една снимка, аз ще взема така едно ASD. Застанете тия другите. Да рекламираме ASD, защото благодарение на тях ни дараха календарчета, ваучерчета и така. В смисъл, те са ни от основните ни. Браво на победителите. Браво!